Още един по-добро утро. Баба Ора или Велико парче, това да знаеш. Да, много, много добре сте го избрали. Страхотно е парчето. По една тема, която за мен не е много, не съм много навътре в темата, на мен ми звучи като криминален случай. Това черното тото, много време се говори за черното тото. Христо Стоичков спомена някакви неща за черното тото и намеси властта. Да. Какъв е случай всъщност? То е наистина криминален случай, но не е нещо, което сме измислили ние във всички случаи. Такова нещо съществува в професионалния спорт в Съединените американски щати от години. В България още по социалистически времена имаше черни каси, пък тогава, когато нелегално се въртяха пари, с които се стимулираха футболните отбори. А също така имаше много интересно нещо. Не знам дали си спомняш, но все пак тогава доста от отборите бяха свързани с министерства, като Министерството на народната отбрана или на вътрешните работи. И имаха други ведомствени отбори, които имаха заповеди. По гарнизон се спускаха, да кажем, ЦСКА да спечели в Сливен и в Черно море и така нататък и така нататък. Така че това са неща доста стари. Това е толкова старо почти колкото проституцията, според мен. Откакто има спорт, има и залагания. Това го има и в професионалния бокс. Но всъщност тази седмица се разшумя толкова много, поради доклада на европейската депутатка Емине Бастурк, която е холандка, въпреки турското си име, в която тя посочи и България като един от едно от местата, в които мафията и въобще черните пари управляват футбола. Нещо, да, и напоследък, което... извинявай, се появяват публикации, където директно се казва организирана престъпност в футбола. Точно така. Не, много така директно. Асен си спомня, точно това е повод да се присъедини към нас. Да, Асен си спомня, че когато започнахме да правим, спокойно мога да кажа до сега, най-добрия сутрешен блог в българската телевизия. Трябва да републикам може. Тогава имаше също поредица от много, много глупости, свързани с българския футбол. Тогава се родиха лафовете съдята ограби труда на момчета и те плачат с облеканата. И аз дори имах един период от време, в който бях казал, докато продължават тези простоти, аз просто няма да говоря за футбол, особено за български футбол в нашите спортни новини. И го правих, мисля, че с успех, но пак избухнаха някакви скандали и трябваше, просто нямаше как да ги пропусне. Сега тук аз да се включа веднага да кажа, че тая седмица наистина новината и темата за черното тото тръгна от евродепутат, който се изказа от това, че България попадна в доклад, в който се твърди, че нали, всъщност организираната престъпност е много силна в футбола, но и от едно изказване на Христо Стоичков, мисля, че беше в началото на седмицата, където той каза директно, че според него Боби Михайлов, председателя на Българския футболен съюз, участва в схеми за черно тото, а дори се съмнявал и за Цветанов. Не, каза, че Цветанов не го разследва, което вече внушава нещо. Което води до съмнение. Аз имам много силни симпатии към Христо Стоичков, но за съжаление той напоследък някакси като че ли става изразител на някакви чужди мнения. На мен така ми се струва. Цялата тази атака срещу неговия бивш съотборник в националния отбор, Боби Михайлов, според мен е предизвикана от някакви други интереси. Тук дори според мен не става дума за черно тото и за доказателство за това, защото ние знаем българския национален отбор, имаше такъв матч. То официално в списъка на тези, които са се разследват. Да, те са не само разследвани, то е ясно, че съдията е бил в схемата и матчът с Естония, който завърши 2 на 2 с по 2 дуспи за двата отбора. Мисля, че това е. Това беше някакъв тренировъчен матч в Кипър, да, ако не се лъжа. Абсолютно нелегално организиран, да, с съдии, които не се знае как дойдоха от Унгария и така нататък и така нататък. Това е нещо, което го има. Но едно от малкото неща, което е излязло на бял свят. На практика футбол е направен така, че той може лесно да се манипулира. Това е причината аз да не съм чак такъв голям футболен запалянко. Това е от спортна гледна точка. Аз се питам и какъв трябва да си, за да заложиш на приятелски матч между България и Естония, който си играе на тренировъчно игрище в Кипър. Трябва да си играч. Но когато този матч да го има... доста далече от реалността. Когато този матч го има в много от агенциите, които се занимават с онлайн залагане, така, естествено и ти дадат добър коефициент, защо да не пробваш. Това е от гледната точка на обикновения запалянко, който иска да играе, който иска да спечели някакви лесни пари. Аз, честно казано, без да съм, нали, не се интересувам особено от футбол, от български още по-малко, само Фулъм ми е любимия отбор. Сега, съвсем сериозно. Да. Аз съм фен на Бербатов в най-така човешки смисъл на думата. Не се интересувам и не знам. Обаче смятам, че на човек, дето се вика чавка, трябва да му изпила мозъка да заложи на български футбол, при положение, че се знае, че всеки със всеки се договаря.
Така мисля аз. Аз така мисля. Вече мисля, че това не е толкова явно, но пак свързано с Христо, за когото си говорихме. Тази седмица това, което излезе пък за Литекс, е, че играчите на Литекс са били заведени на детектор на лъжата след мача с Лудогорец, защото се съмняват в това, въпреки че Христо ги похвали след мача и каза, че са играли срещу един много силен отбор. Така че наистина просто такива са нещата в българския футбол, че всяко нещо се поставя под съмнение, дори то да не е. Просто такова е мнението, което се е появило в обществото. И най-лошото е това, че поне според мен, нали, като трябва да имам някакво мнение и коментар, е, че това ще бъде поредният скандал, който избухва, който отвлича общественото мнение от реалните проблеми на деня, каквото е напляскването на руснаците, например. Хората ще шумят около това и то ще се покрие отново за пореден път. Ние сега, не знам дали, ако си следил всичко, което излезе тази седмица около това тото, ние веднага взехме позата на Щрауса, казахме, че ще направим комисия, нали? Вие преди малко се смеехте за тези комисии. И тук нещата започват да излизат точно като това с евродепутата Круз. Ще се направи комисия, ще се говори колко е лошо черното тото, колко трябва да се залага. Не трябва да се залага на такива неща, че мачовете уредените са много лоши. И след това нещата ще продължат по стария начин. Знаеш, че се говори за схемите, които идват от Сингапур. Има един човек, който се казва Дан Тан Пен Сенк или нещо е такова, който стоял в дъното на това. И всъщност вчера дори в 24 часа беше публикувана схемата, в която България стои заедно с Унгария и още две страни. И тук се спекулира за това, че бившият собственик на Беласица Петрич Костадин Хаджи Иванов, известен като Коце Маца, е българският човек в тази история. Но в България отдавна има такива неща. Включително има нелегални букмейкърски малки къщички, които взимат залози с по-добри коефициенти от тези, които дават легалните. Също така е сигурно, просто случайно в разговор с един мой много близък приятел, стана дума, че видни китайски бизнесмени, които се занимават с тото, посещават България често и се срещат с хора, които се занимават с такива залози и в България. Какво? Но това са в сферата на криминалните неща. Абсолютно, аз лично не мога да ги докажа. Аз мога дори да бъда обвинен, че говоря глупости в момента. Ти говори за организирана престъпна група в момента, доколкото те слушам. Какво е нивото всъщност? Кой се договаря? В една такава схема има няколко нива. Естествено, големите, високото ниво, хората, които стоят и контролират нещата от високо, определят коефициенти и се занимават с големите пари. И естествено посредниците, които се опитват да отидат да атакуват няколко играчи от отбор, за да могат наистина да участват в фиксирането, в уреждането на тези резултати. Има куриери, които носят парите и така нататък. И така нататък. Точно както и в една всяка голяма престъпна група организирана. Това е. И просто аз за това започнах с това, че футбол е спорта, в който това най-лесно може да стане. Дори, да кажем, ако има 25 или 26 души на терена заедно с съдиите, трима души само да знаят за това, че такова нещо е възможно, то пак може да стане. Спомнете си, че вратаря на Славия Стефан Лунчев беше бит заради това, че е отказал да пусне лесен гол срещу някаква контрола на младежки национален отбор срещу Австрия. А няма ли опасност да се договорят по различни схеми някакси, се застъпят две схеми, се питам. Това е много интересен въпрос. Примерно, футболистите се договорят за едно, а шефовете се договорят за друго и накрая. Това би било много интересно и ще бъде хубаво да се случат такива неща, за да могат да излязат по-лесно наяве. Защото когато имат 2-3 оговорки, много по-лесно можеш да разбереш какво се случва. Сигурно има кедър е най-високо ниво на схемата, което казва, вие за този матч не може да се договаряте, примерно ние играеме в него или нещо по... Сигурно. Не, иначе не си го представям. Да, сигурно. Как може, примерно, матч на националния отбор да влезе в чернотото, ако не знае председателя на федерацията? Да. Може ли? Съмнително. Това е интересен въпрос. Това е интересен въпрос, но не знам дали знаеш, че Боби Михайлов категорично отказва да отговаря на такива неща. Да, знам. Той бяга и като цяло от медийни изяви. Изключително интелигентното му и симпатично престише на футболния съюз Павел Колев, който е някаква роза в болнището на българския футбол. Mm-hmm. Винаги излиза и той опитва да замете нещата. А Боби бяга от всички тези отговори и би било много добре за него да дойде някъде, където и да било в някаква медия и да застане и да отговори на многото въпроси, които има към него, защото той за сега бяга, като казва, те не са на моето ниво. Да, те не са на неговото ниво, т.е. все пак члени на управителните структури на Европейската футболна централа УЕФА. Развива добра кариера, приятел е с Мишел Платинино. А толкова много въпроси се събират около българския футбол и като част от някаква световна конспирация, както и
около самия него като цяло, около това въобще, което става в България в последните години. Ще ти прекъсваме. Да, само да кажа последното. Просто видях, че започна едно много дълго изречение с няколко подчинени и затова казвам. Точно така, прекъсвай ме. Да. Това е най-добре, защото аз говоря много неконтролируемо. Понякога започвам да приличам професор Веднага Вучков. Разбрах. Но трябва да кажа, че е много важен елемент в този доклад. На Димитър Пенев е важното да не заприличаш. Иначе много важен елемент в този доклад е това, което ние знаем много добре и което обаче отново също минава някъде отзад. Че доста от парите, които се въртат в българския футбол, не са чисти пари. Но понеже, ако ги няма тези пари, на практика доста голяма част от отборите ще спре да съществува, като че ли институциите в България вече 20 няколко години си затварят очите пред това и се появяват доста съмнителни бизнесмени навсякъде. Точка. Благодарим ти. Добре, много ти благодарим. Наистина беше интересно. Сигурен съм, че зрителите, де да знам всъщност, тия дет залагат и се интересуват дали са чули нещо ново, ама ние поне нови неща. И ти благодарим, Кедър, за днешното участие. Ние как продължаваме?